предварителните нагласи, што оставите ли не за постигнато съгласие? Не. Така че нагласи за съгласие няма. А вие като НП какво си се договорихте? Твърдостиме за Манфред Вебер и ние имаме време. А план Б? План Б, когато се изчерпа плана. Така че продължават на български пазарлъците, а на европейски консултации. Тези консултации, понеже прегряха телефоните на много европейски лидери, пък и не само телефоните... По 3-4 разговора имам на ден. А, точно това ще е. Минимум по 3-4 разговора и просто въртат се различни кандидати. Но ние имаме партийно решение. Изборите ги е спечелила Европейската народна партия с по закон, както съвета сме взели решение, с предварително посочен шпицен или водещ кандидат. Така че ние стоиме като партия победител зад избора на председател на Европейската комисия от името на ЕНП. От това, което виждам, надали ще се договориме тази вечер, но консултациите ще продължат. Приемливо ли е за вашата партия оставането на системата шпицен кандидат, но не този на Европейската народна партия? В смисъл? Има ли червена граница, която според Европейската народна партия не трябва да бъде преминята? Това само в България може да се случи. Нали? Да загубиш изборите, да издъкаш да управляваш, както правиха БСП с Орешарски. Усилено се говори, че може да се даде Еврокомисията на народната партия, но не на Вебер. Пак казвам. А на човек от народната партия? Има такъв вариант, след като и Кристалина, като име се върти в обращение, още няколко кандидата, но сега, понеже идвам от Европейската народна партия, решението на ЕНП, поддържаме Вебер като план А и сме едини в това. След това какво ще се случи, е друга тема. А Вишеград, план Б? Вишеградската четворка, кой кандидат подкрепят? Те се изказаха някои техни лидери за Бърния, т.е. ЕНП, но не Вебер. С нощи говорих с Мишел Бърния. Късни доби. Какво ви каза? Какво ви каза? Ще би бил добър кандидат. А вие споделяте ли това мнение? Аз споделям решенията на Европейската народна партия. И това е отговорното решение. Имаме ясно разписани правила. Водещия кандидат на партиите и затова толкова активно се включиха европейските граждани, защото имаше физически лица, които да участват. Това число и Франк Тимерманс, един фантастичен ръководител. Но тяхната партия е втора. Кондиционира ли решението за домакинство на агенцията вашата подкрепа, да речем, за другите кандидатури? Вие тогава казахте, че ще седите, ще наблюдавате и дали няма вариант да поискаме компенсация като, примерно, лидерско място на агенцията, да речем. И миналия път ви казах и сега ще кажа. Всяко изказване днеска е грешно. Неправилно, предварително, прибързано и бъбриво казано на български. Аз не съм такъв човек. А господин премиер, за позицията на господин Туск, каква е българската позиция? Смисъл? Кого подкрепя България? За поста му. Имаме, вижте, колко постове. И затова ние казваме, ние като ЕНП имаме време. Имаме си председател на Европейската комисия, колкото толкова. Спечелили сме изборите второ, стоиме си на позиция. Има освен председател на Европейската комисия, позиция председател на Европейски парламент, позиция председател на Европейски съвет. Не забравяйте, че Европейската централна банка ще има нов ръководител и външен министър на Европейски съюз. Пет изключително важни позиции. И тези консултации, както ви ги наричате, в момента върват по всичките позиции, за да може накрая след този много разнороден парламент и тези, които ще се предложат като пакета, могат да бъдат избрани, защото в единия случай мога да бъде избран само председател на комисия, пък да не се одобри шеф на парламент. Разбирате, много групи са и действително е сложно. Затова има излъчени преговарящи, те работят. Очаква се Туск да извади три имена
на едно малко лечение. Знаете ли кои са това? Вчера на обяд говорих с него, знам ги, но пак казвам. Това са... глупово да се изкаже име днес на този етап. Господин премиер, важна тема от и въпрос от България. Моля ви за коментар относно твърдението, че е застрашена енергийната сигурност на страната. Разбира се, че става въпрос за ТЕЦ Варна, за, дава, за осигуряване на... Не знам нищо по темата, между другото. Казаха ми, но ние си имаме много големи мощности. Застрашена ли е сигурността не, според вас? Не, по никакъв начин, защото работят всички блокове. Ремонта на... и то пресрочно приключи на един от реакторите на Козлодуй, така че сега и водноелектрическите централи са пълни, АЕЦ работи на пълна мощност, трите централи в Маришкия басейн на пълна мощност. Така че сега важно е, интересно е името, нали, на собственика, така че за това се говори толкова. А и може би и цената, на която все пак е станал собственик? Не, питайте цената, която е продал. Вашият коментар? Нямам за цена, аз не съм продавач и купувач. Господин премиер, какво е вашия коментар с дискусията за партийните субсидии? Аз не мога да разбера защо продължава дискусия. Аз пак не мога да разбера. И вече почва да ми се вижда нахал. Преди две години цялата предизборна кампания на президента Радев мина на фона на субсидиите и референдума за 1 лев на глас. Нали, помните ли, вече вие толкова къса памета? И тогава управляващите в наше лице се биеха всеки ден, че едва ли не са те виновни за това. Аз тогава поех ангажимент и веднага след изборите го внесохме в парламента. Другите партии не го подкрепи. Помните. Когато бях преди 5-6 месеца в шоуто на Слави Трифонов, поех ангажимент, че го вкарам пак. Тогава спомните, че президента Радев отказа участие, за да поема такъв ангажимент. До тогава нямаше никакви изказвания, че това е популистко, че това не е демократично, че това ще убие партиите. Напротив, бой по ГЕРБ от сутрин до вечер, защо това не се приема като партия с мнозинство. Дали беше? Лъжа ли казвам от всичко това, което говоря? Поех ангажимент, внесохме за 1 лев. Какво искат от нас повече? Второ, казват, че не им достигат субсидиите. Добре, щом не ви достигат субсидиите, ето има и американски модел, към субсидията от 1 лев, която ние поддържаме, следствие на това, че 2,5 милиона посочиха този 1 лев. Другите не са се произнесли колко да са. Други предложения към момента нямаше. ДПС внесоха за 0. Ние не приехме тяхното решение. Отказвам. Защото ние поддържаме това, което 2,5 милиона, който както иска да ги нарича, за мен това е голяма част от народа и затова точно 1 лев съм посочил. Точка. Който не му стигат парите, има право, дали е гражданин, дали е фирма, който пожелае и не му стигат, по най-прозрачния начин да посочи фирма Хикс или милионера Игрек от щатите дарява толкова пари на дадената фирма. Проверяват сметна палата, служби, пред очите на хората става. Произход на пари и всичко остава. 100% прозрачно. И тогава, вместо както госпожа Нинова, уважавана от мен, лидер на БСП, в своето изказване каза, че бизнесмените БСП да затворят портфейлите. Цитат. В момента е цитат това. Нали така? Каза, призовавам ги да затворят портфелите си. Банкерите в БСП да спрат да викат граждани или делегати на конгреса и със сила да ги карат да си променят позициите. Някакво, между другото, става на престъпление в тези няколко изречения. Но приемаме, че те на конгресите си говорят винаги 5-6. Но да затворят портфелите. Ето само да ги остават отворени. И съответно да посочат. Бизнесмена Хикс е внесъл 10 милиона в БСП, другия бизнесмен Хикс 5 милиона и да си ги узаконят. Повтарям, цитирам, не нападам. Цитат от нейното изказване. Нали го имате и във вашата телевизия, предполагам?
имате. Така че, ако може да пуснат нейния цитат и моя коментар, за да не излезе, че ги напада. Защото преди няколко дни тя каза, че аз не съм успял и ГЕРБ да взема оставката. Оставка, която тя подписа сама и връчи сама. Какво ще имам аз с нейната оставка? Аз не я накарах да я напише, бе, господа и госпожи. И вечерта, чета по вашата телевизия, Борисов не можа да взема оставка. Коя оставка, бе? Ти я написа сама. Аз не съм те карал, бе, човек. Айде пак по европейските теми. Еми, айде де, ма да обясня и по наш. Кой ще е български комисар? Само Мария Неделчева. Кой? А защо и казвате Неделчева? Защото в моя телефон е Неделчева. И аз съм я пратил Неделчева. И ако... Накрая може мъжи да го прекръста, ако искат. Където е родата, там е и... Където е жената, там е родата, там е силата. Така че, затова и казвам, и ако се обиждат, нека да ми кажат, че ги обиждат. Значи може да спокойно, че няма някой да вземе място. Защо да изземе място? Не знам. Да, мисля, че е прекрасен комисар. Освен това, пряк в бой с госпожа Йончева победи. Скара най-добър резултат. А какъв, ще... ми, какъв е ресор, ще търсим? Аз мисля, че този е най-модерни и най-хубави. То няма и... практика да си повтаря послужа. Еми, аз казвам моето мнение, какво ще стане, да той е нов председател на комисия, кога ще се общува и така нататък, това ще го говорим допълнително. Може сега да може към днешна дата. След като ви се обади, поиска ли ваша подкрепа? Не, няма да го коментирам. А Барния, за Брексит ли си говорих или други? И за Брексит. Усеща ли се напрежение между Франция и Германия? Все пак това са големите сили. Като минат сега, питайте ги. Те маче вече вътре си говорят от рано, от рано. От рано, от рано, колко да е от рано. Ангела беше доскоро там. Но, да продължа по темата субсидии. И понеже Обединените патриоти, нашите коалиционни партньори, също предложиха, когато се събирахме, и тук имат право, защото ние сами започнахме да говорим по темата, за която се извинявам. И като се прибера, в момента съм възложил на Горанов и на Дариткова, даже и казах, че не е лесно да си Цветанов, и когато нещо се обявява или отиваш да говориш с опозицията, след това ще минеш и през тези, които ни подкрепят или с които сме в коалиция, да им разкажеш за какво става въпрос. За детски градини, за подобни неща, те много пъти са настоявали. Така че сега да решим въпрос с субсидиите. Тя е такава, която народа поиска. Един лев, ако някой не му харесва, след това отново да започнем дебат, да си говорят каквото ще. Ако ние не го направиме, ще да продължат да ни обвиняват нас. Аз не искам да ни обвиняват за нещо, което мога да го направя. Много предложения има за даване на пари, но на нас ни предстоят няколко големи харчи като страна, за да можем да вдигнем нивото на сигурност в България. Така че поднасяме извиненията, макар че бях възложил и на Дариткова, и на Горанов да ги обиколят и да им кажат. Спираме до тук, ще проведеме коалиционен съвет и след като имаме решение, тогава вече ще търсиме, ако има и други желаещи, искат да или верни решения, разбира се, ще добре дошли са. Но държа да поднеса извиненията си на колегите, без да съм се чул с нито един от тях. Но аз мислех, че тъй като с Каракачанов два дена, три, сме всеки ден поне 4-5 часа заедно и можеше да ми каже, ако има нещо предвид, но да речеме, като се прибера. Но той Каракачанов беше казал, че даже го беше написал и се беше подписал, че е много... така, лошо се чувства, няма вече доверие на своите сътрудници и така нататък. Имате ли му доверие? Ами в едно дело, което се води срещу него, той се беше аргументирал, че... Напротив, мотивиране много, да направи, мотивиране, и... понеже, пак казвам, и вчера, и онзи ден, с целия екип, който работи по самолетите, при добавянето на няма новия... Няма доверие на най-близките си сътрудници. Еми, той аз нямам да ти кажа. Аз се разделих с най-близкия си. С по-близък няма. Аз с семейство нямам. За съжаление, семейство ми беше Цветанов. Всеки ден по 5 пъти, по всяка една тема и просто и сега ми липсва. Но се разделих.
Така че го разбирам. В същото време трябва два кораба да се организират, трябва да се организират самолетите, 100 броя танкови машини. И това го прави той. Ново военно училище, подготовка. И никакво доверие. Мисля, че ние да си имаме доверие. Даже вчера лично настоях колегите да подкрепиме и за ремонта на Су-25. Така че да имат пехотата поддръжка от въздуха с един от най-добрите самолети. За всеки да има по-нещо за американците, за руснаците. Едното е 2 милиарда и 200, другото е 40 милиона. Просто да си спестите такива коментари, защото не са правили. Какво? Ако има за какво? Има, има. Как нямаш? Така ли? Дори да няма, то винаги има. Добре. Желаваме. Готови ли сте за втори съвет? Готови ли сте за втори съвет, ако се наложи? Аз сигурно си. А и като гледам отношенията между Гърция, Турция и Кипър в момента на нашата граница, просто... Скоро с един колега говорих и той вика, бе, не ти завиждам и на тебе. От едната страна Крим на Черно море, от другата сега той е конфликт, отзад Косово, Сърбия. Не ни е лесно, но ние ще настояваме, ще поддържаме пред Европейския съвет и Турция, и Кипър, и Гърция да намерят дипломатически начин на базата на международните закони за териториалните води и да решат този въпрос. Тези дрънкания на оръжие хичен са добре, даже сега с Мицотакис се дръпнахме, обсъдихме и с него. Ситуацията там, защото бежанците са и на границата. Ние в момента имаме нулева вълна, защото поддържаме с хора, техника и дипломация. А това, че не започваме разговорите с Северна Македония, как го оценявате? Те имат много неща да поправят още. Македонците? Да, и нека не ме разберете грешно, но докато се спори Гоце Делчев, българин ли е, македонец ли е, докато това дребнотемие на едни герои, които действително са се били и за България, и за Македония, за родния край. И най-хубавите ни песни са свързани с тях. Докато това е темата. И непрекъснато опозицията ще ме подпитват какво прави комисията, какво правят еди какво си. Нека да узреят. Не ме разбирайте грешно. Не се ли опасявате, че такова забавяне може да даде тласък на антиевропейските сили в Република Северна Македония? На нас ли трябва време да си подпишем и да си довършим работата на комисията? При едни преговори това вече влизаме в друга хипотеза. След това ще кажат България ни спря или България ни пречи. Аз това не мога да допусна. България направи всичко и те си изстреляха в небето. Сега те трябва да направят компромиса по комисията. И антибългарската риторика. Аз говоря за антиевропейските сили. Не, аз говоря за антибългарска. За мен е по-важна антибългарска. Който иска да бъде в Европа, вие виждате, аз как дипломатично говоря за Турция, за Гърция, за Кипър, аз също имам речник. Много обидно да говоря. Я говоря за госпожа Нинова, с цялото си уважение. За портфели, отвори, пари, корупция, лети там, страшна работа. Добре.